Историята помни Тадж Махал като чудо от бял мрамор, построено от император с безгранична власт. Но в Индия има един друг Тадж Махал. Той е направен от груб бетон и стари тухли, но историята зад него е много по-силна. Негов създател е Файзул Хасан Кадри, беден, пенсиониран пощальон. Той и съпругата му Таджа Мули споделят живота си в пълна хармония цели 58 години. Когато ракът я отнема от него, Файзул остава съкрушен и губи смисъла си да живее. В памет на жената, която е обичал повече от всичко, той решава да направи невъзможното. Продал едничката си нива, семейните бижута и изтеглил всичките си спестявания от пенсията и започва да строи последен, вечен дом за любимата си в задния двор. Когато парите свършват, той продължава да зида сам с треперещи ръце. Хората му се присмиват, но той не виждал бетона и пясъка. Той виждал само нея. Това продължава години. Днес Файзул вече не е сред живите. Той е погребан точно до своята Таджа Мули, вътре в техния малък храм. Този паметник няма злато и мрамор, но блести с нещо по-скъпо. Любовта на мъж дал целия си свят за една жена.